път е работила с нея. Виж колкото разбрах. Нещо сте ги обидил. Аз съм ги бъде интересно. Само да видя къде са ми касовите бележки. В принцип, първия път, като отидах, напрати доктор Славчева ли беше? Колко е някакъв И добре се държаха, беше спешно. Така не можа да разбера какво се прави. Каза, че ми слага някакво лекарство и държаха се добре, викам добре. И ти виж точно на... Моля? Със сигурност са държали добре, да. Тогава да. Да, втория път какво се случи, че ми се държали? Като ми предвид, че беше годишната от смъртта на брат ми, да ми се подиграва, че скачам с чупена ръка и ребро, не беше много добре. Водя много ученици. Здрасти, Мимка. Да. За снимчета е това куче. Панорамно и после при мен. Аз съм управителя. Здравейте. Здравейте, малко не мога. Да, нищо, кажете. Благодаря ви, Да. един казус, там почна да обяснявам. Да, знам, да казвам много добре. Много добре, нека да разберем още по-добре тогава. Ами добре, кажете. Да. Да. Какво се е случило, да? Долу. Долу има пациент обаче. Теги. Има Те мой могат пациент. да стегнете Мирославе тук. Да, слушам ви. Отидах на първата процедура, беше добре, сложиха лекарство, така не можах да разбера какво става. В принцип не ми хареса, че имаше, не знам, стажантка или т.н. да ми чука постоянно по зъба, тук, ако направиш. Чакайте, стажантката не може да работи. Стажантката само гледа. Имаше някаква мала момичина, която обясняваше постоянно и тя питаше постоянно. По принцип, тези неща, по принцип, първо трябва да няма съгласие от мен, не ми харесва да бъда, как да кажа, така на по-късно, но беше спешен случай и в крайна сметка 4 жени ми говорят на ушите в продължение час и половина, не мога да помня толкова. 4 жени. Колкото да се опиташ, ми 4 бяха. Мога да броя. Сестрата, докторката и Мога стажантката. да броя до 4. И коя друга е била? Не знам. Габриела, Фика и Не ги доктор познавам. Тарсанкова. Само доктор Тарсанкова познавам, другите не ги 4 познавам. жени не са влизали там. 4 са. И наслушах им се на... Мога да бъда от 4 са. И наслушах им се на подмятанията, дет няма да ги повторя, коя как е мързало и други такива неща. Първо да кажа, че аз съм бил отека на много високо ниво и тези неща ги заверявам с затворени очи, с запушени уши. И върха беше, когато се обадиха се от съда за призовка. Не мога да откажа. И обаждам се няколко минути преди часа, викам, така и така малко ще забавим и добре, доктор Тарсанкова я няма. Отивам аз и не я познам с която беше най-пълничката от всички. Аз съм си девил, няма да се подиграя на никого, че е девил. Пълничка в какъв смисъл? Докторка, асистентка? Не знам, като телосложение. Значи, така ми се накрещя, мало вика и съм закъснял като някакъв ученик в детска градина. Първо, че клиента винаги е прав, втора, аз предния път ги чаках половин час без да обеля дума. И след като излязах, друг клиент нямаше. И им казах, такова съотношение не се търпи, че даш такива пари. И викам, ай ще го направим малко. Насмях и викам, може ли да ви кажа, много приятно ми става, че посрещнах, че супер, пълна тишина. И чаках аз да ми един час да се успокои. Съжалявам. И викам, така и така, той какво отношение към клиенти и други такива неща, мълчание. Трети път след края на процедурата. И у нас така мълчание. Трети път давах и възможност да се усети, че не са крещи и не са обижда така клиенти. И можеше да каже, вие не знаете, ама аз знам. Нали се усещате, че аз не... Нали знаете, че се чуи чак тук? Оттам се чуи чак тук, да? Ами тук не е, там всички, нямаше никой друг. И разбирам кога се крещи и в крайна сметка той вече трети път и като вече няма професионализъм, аз според, че не съм длъжен да се държа толкова добре с тях, те трябва да се държат така с мен. Не се прави тук. Всеки трябва да се държи добре с персонала, ако вие сте държали добре... Любезно си я поставих на мястото и в крайна сметка Тарсанкова ме бутна в ръцете някаква декларация и искаше да ме изгони. Викам, каква е тази декларация, за какво е? Винаги се подписва декларация. На първия път не подписах и аз питах за какво е. Спешният случай, след това вече при започнато, кажете сега какво искате. Аз знам случая, знам какво сте казали, което е много обидно. Знам какво сте казали. Вие по-добре знаете. Няма сега смисъл тук да го коментирам, защото е много грозно и обидно.
Ние работим с хора, които виждат нашия персонал. Наистина ли мислите, че аз ще търпя крясъци и обиди, Не, ще дам чак такива пари? крясъци и обиди Крясъци не. бяха. Нали разбирате, че аз нямам причина да лъжа. Докато те трябва да спасят кожата, за да не го ударят по заплатата, аз съм независим, аз мога да си позволя да кажа истината. Защо смятате, че вашата истина е истината? Аз вярвам на моите хора. Разбирате ли, на моите хора вярвам. Значи... Никога не ми се е случвало. Това са Всеки съд да не хора сме, никой не е робот. Професионалисти, не с много добро отношение. Не са. Първо, че се влуших много и болката е жестока от тогава. Ако искате, оплачете се някъде. Идете, има етична комисия, има здравна каса, има всичко. Но аз няма да позволя моят персонал да се нарича с тези грозни и обидни думи. Разберете. Аз също няма да позволя да бъда наричан така. Добре. Никой не тръгва ето така изведнъж да обижда някого без нищо. Значи ако отидеш в полицията и кажеш, например, биха ма, първо ще питат с кого ги предизвика. Ето тук хората си бяха много общи, може да ги питате. Викаме и вие се държите много по-добре от вашите колеги. Защо тук не съм се държал така? Вижте сега. Аз знам какво са ми казали моите хора. Знам какво вие сте отговорили. Това е недопустимо. Недопустимо. Ако си мислите, че дам 150 евро, ще подпиша документ, който ми даваха да прочитат, без да му обяснят, че бях изгонен без нищо. Не е вярно това нещо. Ето ви казвате бележки. Да, знам. Естествено. Как не е вярно това? Не е вярно Буквално да сте бяха били изгонени. Не е вярно да сте били Тарсанкова каза, вие няма да се върнете повече. Тук нищо, че ми даде част с печат. Една бележки, че са паза ги двете. За такова отношение, как искате това те как отново не е да ви изгонено? работят? Значи първо, че работа не е свършена, тя казва, той нищо не мога да го оправя следващия път. Говориха за някакви запълване, не знам какво сме правили. Точно така се прави. Това е сложно ендодонско лечение. Първо, че като се върши работа, трябва да се свърши цялата. Не. В условия на обиди и на такива грозни думи, това се прекратява. Щом е така, виждам, че не сте подготвени да говорите с мене. По принцип, колкото по-сложно е едно заведение, дето не са ясни произходите на пари, толкова по-зле се държат. Връщайте ми парите и да отивам друга. Ние няма да върнем никакви пари, защото зъба ви е някъде Ами добре, направен. усмихнете се на стритата камера и ще видим пак. Добре, много се радвам. Оплачете се където искате. Добре. Чао! Желая ви успех.